Ако не можеш да обичаш, по-добре не ме доближавай. Аз нямам нужда от повече рани. Преди да направиш и една крачка към мен, попитай се, имаш ли любов, която да дадеш. Ако отговорът е не, тогава по-добре остани там, където си. Аз вече не искам да събирам колекция от болка и разочарования. Не търся перфектната любов, а истинската. Онази, която е тиха, но силна, която не обещава звезди, но дава подслон от бурите. Ако идваш само за да запълниш празнота в собствения си живот или за да си поиграеш с моята наивност и надежда, моля те, спри до тук. Не ме карай да инвестирам остатъците от вярата си в още една мимолетна и студена история. Уморих се от половинчати чувства и хора, които бягат при първата трудност. Уморих се от думи, които звучат красиво, но нямат тежест в делата. Имам нужда от стабилност, от човек, който разбира, че любовта е ангажимент, а не просто временно развлечение. Изисквам честност, дори и да е болезнена, тя е по-лека от сладките лъжи. Ако не си готов да останеш, когато нещата станат трудни, ако не си готов да приемеш моите недостатъци заедно с моите силни страни, ако сърцето ти е заключено и ти не държиш ключа за него, тогава защо да започваме? Имаш право да бъдеш неспособен да обичаш, но аз имам правото да пазя сърцето си от тази неспособност.